и добре дошли в моят канал. Тук ще се забавляваме и ще правим разни смешки. Да, наближава 15-16 септември, за което аз много се вълнувам. И за това ни купиха раници. Те са на горния етаж, а в момента не ми се ходи. И да, ако това видео стигне до над 40 лайка, ще направя изненада видео. Така че гледайте! Сега ще ви покажа моята сестра. Аз имам две сестри. Аз съм най-голямата. Опа, забравих да си кажа името. Аз съм Мели. Сестра ми се казва Калина. Аз съм Ели. Тя се казва Калина, а пък най-малката ми сестричка се казва Еми. Не Ема, Еми. Кали, ела тука. Кой? Аз ли? Еми, че кой? Ми ти? Идвам, добре, чакай. Но в момента си играя. Какво искаш? Искам да се запозная с нашите приятели. Приятели? Ти говориш на една камера. Това не е просто камера. Хиляди хора ще ни гледат. Супер! Нали? Да, добре, аз съм... това огледало съм много магиосова. Аз съм Калина. Вече им обясних. Сега ще ви покажа моето цяло семейство. Това е Кали, тате, моите две котки и на семейството ни, Еми. Телефонът ми дзънка, между другото, във Viber. Ще погледна набързо. Къде седя на това момиче? Вече половин час говори. Отивам да проверя. Стига говори, половин час говориш. Добре, ще затварям. Чао. Какво искаш? Не виждаш ли, че говоря? Ти ме дразни вече. Момичета, не се карайте. Добре, и без друго няма смисъл за какво. Да, извинявай, како. Няма нищо и аз се извинявам, че говорих половин час. Даже един... не увеличавай. Добре, сега трябва да гледам новините, момичета, от вчера. Айде, сега си играйте някъде другаде. Еми, какво правиш? Виж, коте. Това е нашата...
Това е нашето детско кътче. Тук си играем. И имаме разни въртящи се неща. И е много забавно. Наистина. И да. Виж, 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 виж. Добре, нека да отидем някъде другаде. Днешното видео може да е по-скучно, но ще има доста по-забавни видеа. Просто сега сме заети, пък аз искам веднага да снимам и да. Ще ви покажа мама. Мама въздиша, защото трябва да мие всички тези чини. А те са доста. Мамо, искаш ли да ти помогна? Наистина ли? Да, наистина. Ако можеш... Разбира се, че мога. Добре, само гледай нещо да не счупиш. Разбрано, мамо. Хора, сега ще измия чините. Мамо, отивай да почиваш, хайде! Добре, добре, отивам. Еми, до после. И готови са чините. Сега само трябва да ги оставя внимателно в чекмеджето. Айде, отвори се! Ох, защо не става? Какво да правя сега? Ще пробвам пак. Това става, но това не. Еми ще ги пъхам от тука. Дано нещо да не счупя. Скъпа, нещо затруднява ли се? Да, не мога да отворя чекмеджето. Разбира се, обичам да отварям това чекмедже. Или по-скоро тази вратичка. Този път и аз не мога. Ще пробвам пак. Олеле, защо не мога? Бързо, мамчи! Бързо, че нашите хора чакат. С много зор, хора, успяхме. И сега да прибера чините. Опа! Готово! Има още чашки. Тази и тази. Готово! Какво беше това залепено коте? Сега ми си играва сигурно. Това са нашите раници. Ето, аз имам тефтерче на котенце, книжки, тетрадки,
такива вода, листове и това не се сече. Сега трябва да прибера всичко обратно, за да не ми се скара мама. А пък сестра ми става първи клас. Аз ставам четвърти. И много се вълнувам. Ето какво има сестра ми. Има тетрадки. Опа. Вода, листове и несер. Вътре има много хубаво розово моливче, но тя на мен не ми го дава, за съжаление. И сега трябва всичко да приберем, преди тя да е забелязала, че съм ровила в раницата й. Ето, ще й пъхне едно котенце да си има. И като отиде в училище, ще види, че има котенце. Това е нашата спалня. Доста е разтурена, но няма много място в нашия дом. А пък това е нашата баня. Обичам я. Тук е много хубаво. Тук в този кош слагаме мръсните дрехи. Тук се къпем. А тук е гардеробът ни. Това е тоалетната. Имаме картина на път и огледало. Имаме мивка. Имаме и много хубави кърпи. И в ето това чекмадже се намират разни неща. Парцало, метла, гъби, мъби и така. Това са четките за зъби. Тук като отворя, това е паста зъби за възрастни, това е за деца, а това е за бебета. Сестра ни скоро ще има рожден ден, т.е. тя ще има рожден ден на... Точно, забравих, мисля, че на 18 септември, така че очаквайте видео. Тя си има приятелчета от нейната ясла и е много хубаво. Дали ще стане по-висока? Не знам. Но аз вече трябва да спирам видеото. Чао, чао, хора!